Здравейте! Днес ще четем цитати. Здравейте! It's Селим Варан. Welcome в днешният книжен влог, в който ще се потопим по-дълбоко в любимата ми книга за тази година. А именно Милостта да не те харесват от Чиро Кишими и Фумитаки Кога. Днес продължаваме да се разхождаме и страниците на тази книга, но този път по един малко по-различен начин, не чрез книжно ревю. Ако имате интерес, ако искате да гледате книжното ревю, тук ще има карта, разбира се, линк в описанието под видеото, така че може да го изгледате, ако ви е интересно. Но днес видеото е съвсем различно. Днес ще споделя любимите си цитати от тази книга. Не са малко любимите ми цитати от тази книга, като разбира се ще ви кажа кой е моят най-любим цитат, кои са най-любимите ми цитати и други, които са много хубави. Искам да споделя с вас. Смятам, че хрумна ми тази идея да запиша такова едно видео. Още в началото, когато започнах да чета тази книга, всъщност се вдъхнових от един буквлогър, забравих му името. Случайно, не съвсем случайно, мисля, че той се познава с Кари Кейкс, нямам представа, тя също е влогър, но и буквлогър, така че мисля, че някак си така достигнах до негово видео, както и де. И той беше направил видео и четеше любими негови цитати от няколко книги. И аз исках много да направя такова видео, но не можех да намеря начин, не знам, нещата не се получиха и си казах от тази книга. А всъщност тази книга има толкова много цитати, които бих искала да споделя с вас. И една друга причина да искам да направя такова видео е, защото не знам, че тази книга се заслужава да я прочетете. Това е официално, мога да обявя, вече сме почти средата на декември месец, така че годината към края си и мога съвсем спокойно да кажа, че това е любимата ми книга за 2024 година. Както знаете, имах книжни цели, но не успях да прочета всички книги, които исках. Една много малка част прочетох, но от всички, които прочетох, това е най-любимата ми книга. Най-любимата и ви я препоръчвам, така че книжното ревю може да ви даде една ясна представа за книгата, може да ви вдъхнови да прочетете книгата или нещо подобно, може да ви мотивира, може да ви стане интересно и искате да си я купите и да я прочетете. Но смятам, че чрез четенето на цитати вие можете да се докоснете много повече до стила на писане на авторите, Чиро Кишими, Фумитаки Кога, до изобщо енергията, настроението на книгата като цяло и така по-дълбоко да я почувствате и да я съпреживеете. Всъщност ще съпреживеем отново, заедно ще я съпреживеем отново книгата, защото аз ще чета, вие ще слушате и ще бъде нещо общо. Да, смятам, че това също е много добър начин да представиш една книга на аудиторията си и по принцип на аудиторията. Така, започвам с четенето. Ще ви покажа, между другото, най-любимия ми цитат. Аз съм си го залепила тук в началото, а после пак ще го прочета, но показвам ви го и тук. Най-любимия ми цитат от тази книга е равни, но не еднакви. Равни, но не еднакви. Равни с всичко, с всеки, но не еднакви. Обичам тези думи, дори съм си ги сложила на тапет на телефона. Много обичам тези думи, постоянно гледам да си ги напомням и мисля много за тях. Повторете си ги 2-3 пъти и ще видите как на всеки един път все по-дълбоко започвате да размишлявате над тях. Поне при мен е така. Така не знам при вас. Важно е не какво ти е дадено по рождение, а как го използваш. Любим мой цитат. Каквото и да се е случило в този момент в живота ти, то не бива да има никакво отношение към начина, по който ще живееш от тук нататък. Ти, който живееш тук и сега, си този, който определя живота си. Хубави думи. В тази част се говори за това, мисля си, че младежът беше комплексиран от това, че е нисък и не знам точно каква беше историята, но знам, че
че е свързана с височината. И сега ще ви прочета само това. Така, ще прочета. Ето тук. Философът започва. И тогава каза, какво щеше да правиш, ако беше по-висок? Знаеш ли, че имаш талант? Може ли да ви прочета? Може би много хора, които са ниски. Аз също съм нисичка. Аз също съм миньон. Сладък миньон. Ще започна да ви чета от тук. Надявам се да ви е интересна тази част. Реших малко повече да ви прочета, защото може би има хора, които са ниски. Ние не сме ниски. Ние просто сме толкова високи, колкото сме. Не е ли така? Всеки е висок, колкото е висок. Както и да е. Продължим. Почваме от тук. Философът казал. Висок съм, благодаря. Той отвърши там на младежът за нещо, което си говореха. Висок съм 1,55 м. Адлер е бил горе-долу същият ръст. И аз съм горе-долу там. Така, имаше време всъщност, докато не станах на твоите години, когато се тревожих за ръста си. Убеден бях, че всичко щеше да е различно, само да бях 10 на сантиметра по-висок. И аз си мислех това, повярвайте ми, когато бях по-малка. Все едно щеше да ме чака по-приятен живот. Споделих тези свои чувства с приятел и той каза, че това са пълни глупости и изобщо не ги прие на сериозно. Младежът отвърнал, това е ужасно, ама че приятел, философът казал на свой ред. И тогава каза, какво щеше да правиш, ако беше по-висок? Знаеш ли, че имаш талант да успокояваш хората? Вярно е, че когато човек е едър и мускулест, той лесно може да плаши само с големината си. От друга страна, когато си край някой дребосък като мен, хората се отпускат. Факт. Това ме накара да осъзная, че малкото ми телосложение е нещо желано и за мен и за околните. С други думи, настъпи трансформация на ценностите. Ръстът ми вече не ме тревожи. Да, моите 1,55 м бяха по средния ръст и бях обективно измерено число. На пръв поглед човек може да го сметне за недостатък. А въпросът е, ето тук са любимите ми думи, а въпросът е какъв е смисълът, който придаваме на тази височина, каква стойност ти определяме. Това бяха любимите ми думи. Между другото, ако искате да разберете малко повече за това, говорих за тези неща в първи епизод от The New Beginning Show или шоу за новото начало. В първи епизод, който се казва, той е свързан с това как да се грижим за себе си, как да се чувстваме добре, как да се обичаме. Разказвам ви как аз съм се научила, какво правя, за да живея добре с себе си, с респект, с уважение, да премахвам негативните мисли, да не засядам в нито един момент, как се грижа за себе си, да си давам любов и да казвам, че се обичам, как съм се научила, какво е било преди това, което съм. Така че, ако ви е интересно, можете да чуете. Всъщност можете да чуете и за, разбира се, за това, което аз съм намирала за негативно и както тук философът разказва, съм смятала, че неща, които са ми дадени, като височината, примерно, или че моето имам естествен руж, смятах, че съм нещо, приема ги сякаш като мои недостатъци и как да се справям с това. Ако ви е интересно, интересувате се такива теми, можете да гледате първият епизод от The Beginning Show. Той изглежда така. Надявам се това видео да ви е интересно. В субективността обаче има нещо хубаво. Тя ти позволява да избираш. Точно защото го приемам за субективност, пред мен остава отворена възможност да избера дали да гледам на ръста си като на предимство или на недостатък. А ако го гледаме примерно от обективна гледна точка, то нямаш друг вариант, един вид. Чувството ми за малоценност заради ръста ми беше субективно и бе изцяло резултат от сравнението ми с други хора, т.е. при междуличностните ми отношения. Защото ако нямаше нито един човек, с когото да се сравнявам, нямаше да има повод да си мисля, че съм нисък. В момента ти също страдаш от различни чувства за малоценност, отвърнал философът. Моля те обаче да разбереш, че това, което чувстваш, не е обективна, а субективна малоценност. Дори при проблем като височината всичко се свежда до субективност. Как ти виждаш на нещата накратко? О, най-любимите ми цитати. Сега ще ви прочита един цитат, който много харесва ми, е най-любимият ми цитат. Здравословното чувство за малоценност не идва от сравняването с другите, а от сравнението с идеала ти за теб самия. Много хубави думи според мен, които съм си сложила на сърце.
Следващото не е едно изречение, а цял текст. Няма значение дали човек се опитва да върви пред другите или върви след тях. Просто си представи, че се движим по равнина, която няма вертикална ос. Не напредваме, за да се състезаваме с другите, с някого другиго. Стойността е в това да се опитваме да заминаваме това, което сме в момента. Ще прочета отново най-последното. Не напредваме, за да се състезаваме с някого другиго. Стойността е в това да се опитваме да задминаваме това, което сме в момента. Други думи, които харесвам и бих искала да ви прочета, ето тук съм си ги записала. Няма истинско щастие, докато градиш успех, докато гледаш на живота като на непрестанно състезание. Много харесвам ето това. Не знам защо съм го записала настрани. Ще чета вертикално. Ядосвай се. Никой не казва, че не можеш Никой не казва, че не може, но не използвай гнева като средство да го изразиш. Не реагирай с реакция на действията на другия. Ние можем да даваме израз на мислите и намеренията си и да бъдем приемани без да се налага да се гневим. Ако се научиш да разбираш това от опит, гневът ще спре да се появява от само себе си. Въпросът не е, че не трябва да се ядосваш, а че не е нужно да разчиташ на този инструмент на гнева. Нещо, което ви казах малко по мой начин вече. Избухливите хора всъщност не се сприхави по природа, просто не знаят, че има и други ефективни средства за общуване. Ние разчитаме на гнева, за да общуваме. Много ми харесва това. Колкото и да мислиш, че ти си правят, старай се да не критикуваш другия човек, воден на това убеждение. Това е капан, в който мнозина падат. Трябва да е един вид аз съм прав за себе си, той е прав за себе си. Това е. Няма нужда от доказване, че аз съм прав, а той греши. Интересно да се върна към тези страници. Тях съм ги забравила, те са толкова важни. Това ми хареса много. Хората си мислят, че колкото повече приятели имаш, толкова по-добре. Но за мен не е така. Няма стойност в броя на приятелите или познатите, които имаш. И това е въпрос, който прави връзка с любовните задачи. Но това, за което трябва да мислим в момента, е дистанцията и дълбочината. В отношението това е малко вече друга тема нататък. Други думи, които много харесвам са: ако ти се промениш, хората около теб също ще се променят. Адлерианската психология учи как да промениш себе си, а не другите. Вместо да чакаш да настъпи промяната в тях или в ситуацията, ти правиш първата стъпка. Други думи. Когато си способен да кажеш, когато съм с този човек, се чувствам свободен, тогава наистина можеш да чувстваш любов. Можеш да бъдеш спокоен и естествен, без да изпитваш чувство за малоценност или да те тормози необходимостта да показваш колко си добър. Това е истинска любов. Едни други думи, които така си харесах докато четях. В учението на юдаизма има разбиране, което гласи горе-долу така: ако ти не живееш живота си, кой ще го живее вместо теб? Ти имаш само собствения си живот. Що се отнася до това, за кого го живееш, отговорът, разбира се, е за себе си. А ако не живееш за себе си, кой би могъл да го направи вместо теб? В край на кращата ние живеем, мислейки за своя аз. Няма причина да не трябва да мислим по този начин. Ако не живееш, за да задоволяваш очакванията на другите, то и другите не живеят, за да задоволяват твоите очаквания. Някой може да не постъпва така, както ти искаш, но това не е причина да се ядосваш. Напълно естествено е. Други думи, които много харесвам, и докато четях книгата, започнах толкова често да ги повтарям и всъщност да ги включвам в живота си. Това са също едни от моите най-любими думи. Аз знам, че много ви чета много различни откъси, различни цитати ви споделям, но 3-4 са ми най-любимите и разбира се, аз ви ги казвам. Сега, кой е поредният цитат, който ми е толкова много любим? Можеш да заведеш коня до водата, но не можеш да го накараш да пие. Много хубави думи, много ги харесвам. Само ти можеш да променяш себе си. Са други думи, които много харесвам. Други думи, които харесвам. Много и то. Бих казала едни 85%. 90%.
Това, че някой не те харесва, това е доказателство, че упражняваш свободата си и живееш свободно. И е знак, че живееш в съгласие със собствените си принципи. Думи, които също доста харесах. Много харесвам това. Аз не се промених, за да променя баща си. Философът разказваше една история. Аз не се промених, за да променя баща си. Това е погрешна представа и опит да бъде манипулиран другия човек. Дори да се променя, това засяга само моят аз. Не знам как ще повлияе на другия човек. Това не е аспект, в който мога да участвам. Това също е разделяне на задачите. Разбира се, понякога заедно с моята промяна, а не поради нея, а заедно с нея, другият също се променя. В много случаи той няма друг избор, но не е това целта и е напълно възможно той да си остане същият. При всички случаи да променеш начина си на говорене и държане, за да манипулираш хората, е погрешен начин на мислене. Така, продължаваме напред. Други думи, които харесах. Всеки човек принадлежи към отделна общност, а всички принадлежим към общността на Земята и общността на Вселената. Други думи, които харесвам. Не се вкопчай в малката общност, която е непосредствено пред очите ти. Винаги ще изникват нови лични отношения, нови групови отношения и по-големи общности. Тук идваме пак към любимият ми цитат. Равни, но не еднакви. Равнопоставеност, но не еднаквост. Тук са мои любими думи. Ако градиш хоризонтални връзки, думите ти ще изразяват искрена благодарност, уважение и радост. Всички думи, с които човек оценява другите хора, са част от вертикални отношения. А ние трябва да изграждаме хоризонтални отношения. И само когато си способен да почувстваш, че си полезен на някого, можеш да имаш истинско усещане за стойност. Така, други думи, които много харесвам. Хората могат да бъдат полезни просто като бъдат живи и могат наистина да почувстват, че са стойности просто като бъдат живи. Това е! Други думи, които харесвам, също в любовта и в приятелството възрастта е без значение. Искам да ви прочета за себеутвърждаването, себеприемането. Защото това не съм много любима моя част от книгата. Ето тази точно ето тук. Себеутвърждаването означава да се внушаваш разни неща, например мога да се справя или силен съм, дори когато нещо просто надхвърля възможностите. Това е представа, която може да предизвика комплекс за превъзходство и може дори да се нарече стил на живот, основан на самозалъгване. При себеприемането, от друга страна, ако не можеш да направиш нещо, ти просто приемаш своята способност такава каквато е и продължаваш напред, като правиш това каквото можеш. Това не е самозалъгване. Казано просто, представи си, че изкарваш резултат от 60%, но си казваш, този път просто нямах късмет. Моят истински аз е на 100%. Това е себеутвърждаване. За разлика от него, ако приемеш себе си какъвто си, като 60% и си кажеш, какво мога да направя, за да се приближа до 100%, това е себеприемане. Защото го приемаш спокойно и си казваш и продължаваш напред, каквото можеш да направиш. А какво можеш да направиш? Да учиш повече, примерно. Няма човек, който е 100%. Това е нещо, което трябва да осъзнаем като факт. Не можеш да промениш това, с което си се родил. Можеш обаче със собствени усилия да се захванеш с промяна на начина, по който използваш това, което ти е дадено. Тоест, в този случай просто трябва да се съсредоточиш върху това, което можеш да промениш, а не върху това, което не можеш. Ето какво наричам себеприемане. Примирението съдържа в себе си смисъла да виждаш ясно със сила на духа и приемане, да имаш решително разбиране за истината на нещата. Това е примирението. В него няма нищо песимистично. А когато си тъжен, трябва да атакуваш до насита. Точно когато се опитваш да избягаш от болката и тъката, ти блокираш и ставаш неспособен да изграждаш дълбоки взаимоотношения. Предполагам и със себе си, не само с хората около навън. В учението на юдаизма има такава мъдрост.
От 10 души, един ще те критикува каквото и да направиш. Той няма да те харесва и ти ще се научиш да не го харесваш. Други двама ще те приемат такъв какъвто си и ти също ще ги приемеш и ще станете близки приятели. Останалите седмина няма да принадлежат към нито един от тези два типа. И така, ще избереш ли да се фокусираш върху онзи, който не те харесва? Ще обърнеш ли внимание на двамата, които те обичат? Или ще гледаш тълпата останалите седмина? Човекът, на когото му липсва житейска хармония, ще вижда само онзи, когото не харесва и по него ще съди за целият свят. Тоест, никой не ме харесва. Накратко. Няма съмнение, че не всички хора на този свят са мили и добри. В отношенията си с другите човек преживява всякакви неприятни неща. При тези обстоятелства обаче има нещо, което трябва да осъзнаеш, че във всеки такъв случай проблемът е на човека, който те напада и че със сигурност не всички хора са лоши. Хората с невротичен стил на живот са склонни да използват думи като всички, винаги и всичко. Всички ме мразят, казват те, или винаги аз губя и всичко се обърква. Ако мислиш, че и ти имаш навика да прибягваш до подобни обществени твърдения, внимавай, казва той. Липса на житейска хармония. Човек вижда само част от нещата, но съди цялостно. Тук има само цитати, най-вече към края на книгата. Това е добре, спряла съм да подчертавам неща, които не трябва да подчертавам толкова. Много харесвам тези думи. Не ти решаваш дали приносът ти е полезен. Това е задача на другите и в това не можеш да се месиш. По принцип, дори няма как да знаеш дали наистина си направил нещо за някого. С други думи, когато допринасяме по този начин, не е задължително това да е нещо видимо. Трябва ни само субективното усещане, че аз съм полезен на някого, т.е. чувство за принос. Щастието е чувство за принос. Това е дефиницията на щастие. Щастието е чувство за принос. Това е дефиниция на щастието. Въпреки че човек на нивото на действията може да не е полезен никому, на нивото на съществуване всеки е полезен. И младежът връща. Но ако това е така, по твоята логика всички хора ще са щастливи. Всички хора могат да бъдат щастливи. Трябва обаче да бъде разбрано. Това не означава, че всички са щастливи. Дали на нивото на действията или на нивото на съществуването, човек трябва да се чувства, че е полезен на някого. Тоест трябва му чувство за принос. Хората могат наистина да се почувстват стойностни само когато са в състояние да кажат аз съм полезен на някого. Няма значение обаче дали приносът, който даваш в този момент, има видима форма. Достатъчно да имаш субективното усещане, че си полезен за някого, т.е. чувство за принос. Много харесвам всички тези думи тук. Почвам от някъде. Адлерианската психология вижда нещата по друг начин. Хората, които възприемат живота като изкачване на планина, възприемат своето съществуване линейно. Все едно има линия, която започва с идването ти на този свят и продължава, описвайки всевъзможни извивки, докато не се изкачи до върха, където най-после стига крайната си цел, т.е. смъртта. Тази концепция, която претретира живота като един вид история, има връзка с етиологията на Фройд, приписването на причини. И като начин на мислене превръща по-голямата част от живота ни в нещо, което е на път. Не гледай на живота като на линия. Представи си живота като поредица от точки. Ако погледнеш през лупа линията, начертана с тебешир, ще откриеш, че това, което си смятал за непрекъсната линия, е всъщност поредица от точици. Съществуването на пръв поглед линейно всъщност е поредица от точки. С други думи, животът е поредица от моменти. Да, поредица от моменти, наречени сега. Ние можем да живеем само тук и сега. Животът ни съществува само в момента. Възрастните, които не знаят това, се опитват да налагат линейен живот на младите. Тяхното мислене е, че да следваш оттъпкания път, като учиш добър университет, работиш в голяма компания, създадеш стабилно семейство, значи да живееш щастливо. Но животът не се състои от линии или други подобни неща. И младежът попитал, значи няма защо да планираме живота или кариерата си. Философът отвърнал, ако животът беше линия, планирането му щеше да е възможно. Животът ни обаче е поредица от точки. Добре планираният живот не е нещо необходимо или пък ненужно. Той е невъзможен.
Защото живота се случва докато планираш. Така съм чела. Така и живея. Виждам го. Затова съм говорила много по-подробно в едно друго видео, но в кое не си спомням. Може би в трети епизод или четвърти от The New Beginning Show. И прочета едни думи, които много харесвам. Представи си, че си на сцената. Ако осветлението е запалено, вероятно ще виждаш чак до дъното на залата. Но ако към теб е насочен ярък прожектор, няма да виждаш дори първият ред. Съвсем същото е в живота. Ние виждаме миналото и бъдещето, именно защото осветяваме мъжделиво целия си живот. Или поне си мислим, че го виждаме. Ако обаче насочим яркия прожектор към момента, тук и сега, вече няма да виждаме миналото и бъдещето. Това, че си мислиш, че виждаш миналото или че си представяш бъдещето, само доказва, че вместо да живееш истински тук и сега, ти живееш като в полумрак. Животът е поредица от моменти и нито миналото, нито бъдещето съществуват. Ти се опитваш да се измъкнеш, като се фокусираш върху тях. Случилото се в миналото няма нищо общо с твоето тук и сега. А какво може да ти донесе бъдещето? Не е въпрос, който да се занимаваш в този момент. Ако живееш отдадено тук и сега, такива неща няма да те тревожат. Но, философът отвърна, когато прегърнеш етиологията на Фройд, ти виждаш живота като голяма история, основана на причина и следствие. Всичко се обяснява с това къде и кога си се родил, какво детство си имал, къде си учил и работил. Това определя кой си в момента и с какво ще се превърнеш. Да сравняваш живота си с история сигурно е забавно. Проблемът е, че виждаш полумрака, който чака в края на историята. Освен това ще се опитваш да живееш така, че следваш историята, а после казваш, животът ми е такъв, затова нямам друг избор, освен да живея по този начин. И вината не е моя, виновно е миналото ми, средата и така нататък. Само, че да изтъкваш миналото, това си е чисто измъкване, житейска лъжа. Животът е поредица от точки, поредица от моменти. Осъзнаеш ли това? Повече няма да ти трябва история. Стилът на живота сяга момента тук и сега и може да бъде променен по твое желание. Животът ти в миналото, който изглежда като права линия, само ти се струва така заради постоянното ти решение да не се променяш. Животът, който ти предстои, е като бял лист и няма път, който да ти е предопределен да следваш. Няма история там. Да насочиш ярката светлина на прожектора към момента тук и сега означава да правиш това, което можеш, отдадено и съвестно. Ти си поставил цели за далечното бъдеще и гледаш на настоящето като на подготвителен период. Мислиш си, днес не искам да направя това, ще го направя, когато му дойде времето. По този начин ти отлагаш живота. Но като отлагаме живота, не можем да отидем никъде. Само че прекарваме дните си вяло и монотонно, защото тук и сега за нас е само подготвителен период, време за изчакване. Това тук и сега, в който обаче учиш за кандидат студентски изпит, макар той да е далечен в бъдещето, е твоята реалност. Добре, ще приема това, казал младежът. Определено мога да приема идеята да живея отдадено тук и сега и да не измислям линия. Аз обаче нямам мечти и цели в живота. Не знам какъв е танцът ми. Моето тук и сега е съставено от напълно безполезни моменти. Няма нищо лошо в това да нямаш цели. Да живееш искрено тук и сега е само по себе си танц. Човек не бива да го приема прекалено сериозно. Да бъдеш отдаден и да бъдеш сериозен, това са две различни неща. Да бъда отдаден, но не е прекалено сериозен, казал младежът. Философът отвърнал. Животът е винаги прост и човек не бива да го приема прекалено сериозно. А ако искрено изживяваш всеки момент, не е нужно да става твърде сериозно. Да ставаш твърде сериозен. Ако животът ти или пък моят приключише тук и сега, не би било правилно да наречеш нещастен нито един, нито другия. Животът, който приключва на 20 и животът, който приключва на 90 са завършени и са живи, са живот на щастие. Това беше много интересно за мен. Все още мисля на тези думи. Най-голямото всички житейски лъжи е да не живееш тук и сега. Тя е в това да гледаш към миналото и бъдещето, да осветяваш едва целия си живот и да вярваш, че си успял да видиш нещо. До този момент ти си се отвръщал от тук и сега и си осветявал само измислено минало и бъдеще. На живота си, на тези незаменими моменти, ти си казвал огромна лъжа.
И младежът каза: о, щом казваш, философът отвърна. Затова отхвърли житейската лъжа и без страх освети ярко твоето сега. Можеш да не направиш това. Младежът отвърнал: мога да го направя? Мислиш, че притежавам смелостта да изживявам тези моменти искрено, без да прибягвам до житейската лъжа? Тъй като нито миналото... Сега ще ви прочета един момент. Слушайте много внимателно, много любими думи. Тъй като нито миналото, нито бъдещето съществуват, да поговорим за сега. Животът не се решава вчера или утре, а тук и сега. И аз тук съм си обяснявала всичко, което прочетох. Ще ви прочета това. Ще ви веда малко в моите мисли и как разделих на малки парченца всичко това, което съм прочела. Какво се е случило вчера, не определя твоето утре, т.е. бъдеще. То си остава в този момент, в който се е случило. Утре е друг момент и той си е просто момент. Не определя нищо. Тук и сега какво правиш, точно в тази секунда, е от съществено значение. Са думи, които размишлявах си и записах тези неща. Един друг мой любим цитат. Какъв е смисълът на живота? За какво живеят хората? Когато някой задал тези въпроси на Адлер, ето какво отговорил той. Животът като цяло няма смисъл. Светът, в който живеем, е под постоянна атака, казал философът, на всевъзможни ужасни събития. Ние сме заобиколени от опустошителни войни и природни бедствия. Когато се изправиш пред факта, че в хаоса на войната умират деца, няма как да продължаваме да философстваме за смисълът на живота. С други думи, няма смисъл да използваме обобщения, когато говорим за живота. Да сме изправени пред такива непонятни трагедии и да не се предприема нищо обаче, е равносилно на това да ги утвърждаваме. Каквито и да са обстоятелствата, ние трябва да действаме. Трябва да се противопоставим на наклонността на Кант. Младежът казал: да. Философът отвърнал: да речем, че се случило сериозно природно бедствие и твоята реакция е да погледнеш назад, както учи етиологията, и да кажеш: какво ли може да е причинило това? Какъв смисъл има в това? Преживените трудности би трябвало да са възможност да погледнеш напред и да си помислиш: какво мога да направя от тук нататък? Младежът отвърнал: напълно съм съгласен. Той вече към края на книгата започна да е много съгласен с философът. Иначе през цялото време искаше да го накара: не, аз съм прав, ти грешиш. Ще ти кажа, че грешиш. Така беше младежът. Напълно съм съгласен, казал младеж. Философът продължил. А след като казва, че животът като цяло няма смисъл, Адлер продължава. Ако има някакъв смисъл, то това е смисълът, който му придава индивидът. Много хубави думи според мен. И последният цитат от книгата и приключваме. Видеото стана много дълго. 1 час. Тогава да танцуваме, отдадени на всеки момент, тук и сега. Да живеем искрено. Не гледай към миналото и не гледай към бъдещето. Живявай всеки момент изцяло, като танц. Няма защо да се състезаваш с другите и няма нужда от крайни цели. Докато продължаваш да танцуваш, ще стигнеш някъде. Това са последните любими мои думи от книгата. И приключваме с това видео. Видеото стана малко по-дълго, отколкото ми се искаше. Мисля, че дори ревюто ми се получи по-кратко. Но и такива неща се случват понякога. Надявам се видеото да ви било интересно. Надявам се някой така цитат да ви е харесал и да си го добавите във вашия живот. Това в днешното видео. Ще се видим вече в други видеа. Дали ще бъдат книжни, дали ще бъдат към The New Beginning Show, дали ще бъдат арт хобита. Пътуване не планирам, така че това го отменяме. Сега ще се видим и ще си говорим за нещо. Чао! И бъдете здрави, грижете се за вас, защото здравето е най-важното нещо на света. Чао!